Съвместимост при жена телец с мъж лъв. Чужди един на друг персонажи. Той е талантлив, надарен, творчески човек, започва живота си активно търсейки славата, а след това живее под нейните лъчи, ако му е провървяло. Жената телец възприема света на изкуството като увлекателен спектакъл, недостижим идеал, абсолютно недостъпен, дори ако трябва да вложиш всичките налични средства, да заложиш целия си лукс. Тя може да му се любова, но няма да стане неговото щастие. Това на нея ни трябва, а и е чуждо. По-добре връбче в ръката, отколкото жера в небето. Жената телец се дразни от лъвската разточителност понякога. Заради празния му начин на живот може да го смята за безделник, който заблуждава хората и при това получава пари. Той за нея е твърде несериозен и безперспективен. Мъжът лъв може да потрябва на жената телец за демонстриране на познанството им в качеството на известен приятел. Участниците в такъв брак никога няма да бъдат равни. Ако жената телец купува със своето стабилно материално положение още неизвестния, но талантлив лъв, то може да вложи в него маса пари, считайки, че той е обречен със своето творчество на живот изпълнен с удоволствия, които именно тя може да му осигури. Ако лъвът вече е богат и известен, то той няма да създава сериозни и продължителни отношения с жена телец, боейки се, че със своята практичност тя ще започне да прави пари от неговото творчество.